Здравейте! Време е вече и за последния урок по физика за тази година. Знам, много хора ще си кажат защо остана само един урок за астрономията, ами притискат ни по-рано да приключим учебната година, защото вие сега в 10-ти клас завършвате първи гимназиален етап и трябва да ви се изготвят дипломи и обстановката е малко по-особена заради това. Но не, че това е голям проблем. Астрономията е много необятно нещо и за нея може да се говори с години, ако трябва да сме точни, но астрономия дори в някои програми се учи цяла година. Като да ни представя 12-ти клас, там зависимост за кога става въпрос. Така както и да е, това, което искам да ви обясня в този урок е накратко най-важните неща, на които трябва да наблегнете по астрономия, тези, които ще има в контролното, тези, които ще има и по други тестове и матури, които някой ден може да държите. Съответно, ако някой има нужда от по-сериозна подготовка, винаги съм на среща за това, а и също ще ви дам много линкове, с които да се задоволите любопитството, ако сте сред по-любопитните хора, въпреки че в днешно време, пък в което и да е време, защото е днешно, всеки трябва да бъде доста любопитен, за да успява да се справя в живота и да вижда все повече и повече нови неща, да има едно постоянно усъвършенстване. Така, накратко, две неща трябва да застъпим в тази тема. Едното е за звездите, а другото е Вселената. Първо да обясним какво са звездите, какви са етапите на тяхната еволюция и след това е глобално няколко думи за Вселената. Знам, че наистина много повече неща бихме могли да кажем, но какво да се прави? Има за сметка на това и други методи, с които да се научим на тези неща. Така, започвам с звездите. Какво е звезда? Как се образува? Ами, знаете, в свободното пространство, в космоса няма почти нищо. Ние казваме, че е вакуум, обаче той не е наистина вакуум. Истински вакуум ще бъде, ако няма абсолютно нищо, никакви частици. Има все пак доста прах, доста газове, които летят свободно натам насам. Знаете също какви сили има на взаимодействие между тях, четирите фундаментални взаимодействия, ядрено, силно ядрено, слабо ядрено, гравитационно и електромагнитно. Това, което действа на най-голямо разстояние е гравитационното привличане. И да, то е сила на привличане, няма отблъскване, поне до сега не е известно. И особеното е това, че гравитацията действа на абсолютно всички частици, които имат маса. И че даже се случва и на такива, които нямат маса, като например фотоните, защото всъщност се оказва, че гравитацията не е просто сила, която нейния заряд в кавички е масата. Гравитацията всъщност е едно свойство на времепространството, т.е. където има много масивни обекти, те изкривяват времепространството. Т.е. това е специалната теория на относителността на Айнщайн и това показва, това е, се показва в нея за гравитацията. Казвах ви в миналия урок, че нямаме обаче обяснение за гравитацията на квантово ниво все още и затова най-вероятно, като минат години, може да са малко, може да са много, нещо по тази част от физиката ще се промени. Поне в това можем да сме сигурни, дали изцяло сме сгрешили в момента или само нещо трябва да се модифицира, е въпрос на време да разберем. Но според сегашния етап, наистина гравитацията е нещо, което действа на много големи разстояния и действа на всички неща с маса. Как се проявяват звездите, за да не разтягам много лукуми? Когато на някое място, поради случайни стечения на обстоятелствата, на някое място има малко повече маса, малко повече газове и прах в Вселената, в пространството, тогава те съответно почват да привличат тази област, почват да привлича още маса около себе си. Всички това, които са масивни, се привличат. И съответно те се приближават, с приближаването гравитацията се засилва все повече и повече, новото нещо, което се образува, стана още по-масивно и почва още по-силно да привлича още повече материя от по-далеч от по-далеч. И така постепенно почва да нараства протозвездата, този протооблак, който все още не свети. По време на привличането почва все пак да се загряват тези газове. Дори има и излъчване в този етап, но все още звездата не може да се нарече звезда.
Кога се нарича звезда? Ами когато гравитацията до такава степен натъпка частиците една в друга, че започва да става термоядрен синтез. Термоядрен синтез, ако спомняте преди два урока, говорихме, че се случва много трудно. Нещо, което трябва да се развие огромна температура, огромно налягане, за да успеем да накараме ядрата да се приближат толкова близо една до друга, че да започнат силите на силното ядрено взаимодействие, което действа едва на 10 на минус 14-15 метра. Тоест изключително малко разстояние. А защо е трудно да го стигнем? Защото ядрата са положително заредени, имат протони в тях и се отблъскват електрически, чрез колонови сили на отблъскване. А тези сили, между другото, нарастват с разстоянието, с намаляване на разстоянието и то на квадрат пъти. Затова е трудно да се направи термоядрен синтез. Да, обаче, ако имате огромно количество материя, гравитацията почва да става толкова силна, че успява да направи това. И понеже особено в първото поколение звезди, е имало предимно водород, но по принцип и в днешно време, в Вселената водород е най-популярният елемент. Най-простия, затова той се е появил пръв. И когато стане термоядрен синтез, той винаги първоначално е на водород в хелий. Това, което се случи и в нашето Слънце, това, което се случи и с всички звезди, поне в началото и основната, ще прости целият етап от живота им, е термоядрен синтез на водород в хелий. Това е ядрената реакция, от която идва енергията на звездата, заради която тя свети. И то продължава на милиарди, милиарди години. Вече как точно се случва реакцията, ще видите в учебник, има там 4 стъпки. Има и едни особени квантови процеси на тунелиране, които правят възможно това нещо да се случи. Не е чак толкова просто, колкото го учим в момента, но това, което вие трябва да знаете на този етап, че във всяка звезда се случва термоядрен синтез на водород в хелий, което се случва заради огромната гравитация, огромното мачкане, все едно имплозия, както му казват, на материята на водорода в себе си. И заради това звездата почва да свети. Заради светенето, нали, заради този термоядрен синтез, се излучва много топлина, много светлина във всичките области на електромагнитния спектър, разбира се, в някои повече, в някои по-малко. И този термоядрен синтез кара звездата все пак да се надува отвътре, т.е. да има вече и някаква сила, която не само да привлича всичко към центъра да смачва, ами да има и нещо, което да я издува и в един момент става едно равновесие на двете сили. Гравитацията, която се опитва да смачка всичко навътре в центъра на звездата и силите, които се образуват заради хидростатичното налягане, не че е точно хидростатично, но термодинамичното, ако трябва така да го наречем, налягане, което се поражда заради този термоядрен синтез, които издуват пък звездата навън. И така звездата става едно стабилно образование, което свети с прожение на милиарди години. По-леките звезди светят много дълго време и светят слабичко, по-тежките звезди светят силно и много бързо изхарчват горивото си. Вече в зависимост от това колко е масивна звездата, може да се види ли нейния спектър, че е различен. По-мощно светещите звезди, по-масивните, светят повече в синята област на спектъра, повече ултравиолетови лъчи и така нататък. След това, когато минат много години, звездите започват да изхарчат, все пак водорода не е безкрайно в тях, започват да изхарчат горивото си и когато всичкия водород вече се изхарчи и няма какво да се преобразува вече в хелий, звездата почва да се издува и става червен гигант. Защо се издувам? И защото всъщност последните етапи, възможно най-много енергия се излъчва навън и звездата става по-разредена, така да се каже, и заради това разширяване тя всъщност отслабва малко самото си излъчване навън. Не че е отслабнала реакцията вътре, но все пак. Та когато свърши вече целият водород, остава хелий. Какво може да се случи? Гравитацията почва да спива ядрото на звездата и съответно почва да става още по-трудно постижимата реакция на синтез на хелий в по-тежки елементи.
като почва да се изреждат един след друг, все по-тежки и все по-тежки елементи, т.е. алфа частици една върху друга се налепват и се получават първо там въглерод, после кислород и така нататък, все повече и повече, до по-високи и по-високи номера в Менделеевата таблица, докато не стигнем до средата, където беше най-високо, най-голямата енергия на връзката, специфичната енергия на връзката, при най-стабилните ядра. Там какво се получава? Като имаме възможно най-стабилното ядро, това е последната реакция, при която може да се получава енергия при самия термоядрен синтез. Това беше ядрото на желязото. Има и някои други изотопи, които също са, нали, много стабилни, но най-често е желязо. И тогава вече, когато всичко се превърне във възможно най-стабилното, най-здравата връзка се създаде, голяма част вече от, между другото, това забравих да спомена, не че не го знаете, де, но докато става този термоядрен синтез, звездата малко по малко губи от масата си, защото масовият дефект вече става на фона на цяла звезда, става осезаем. Може да видите, някой може да ми каже, примерно, колко енергия се излъчва от Слънцето всяка секунда и колко килограма, защото в килограми вече говорим, е масовия дефект на термоядрения синтез, т.е. който излъчва Слънцето. Т.е. колко енергия се преобразува, а колко, извинете, колко маса, колко материя се преобразува в чиста енергия. Така де, звездата губи част от материята си, тя губи, разбира се, и чрез слънчевия вятър, или въобще звездния вятър, защото видовите звезди се случва, изригвания, които знаете за тях, чували сте, но дори заради масовия дефект е доста значимо. И вече тогава в последния етап на живота на звездата, всяка звезда стига до червен гигант, вече ядрото става от много здрави елементи и когато стигне до желязото, няма какво да издува звездата, няма какво да я поддържа. И съответно тя започва много рязко да пада вътре в себе си, защото почва да действа само гравитацията. Не, че започва и остава да действа само гравитацията. И звездата много рязко се свива в себе си, удря се много силно в това желязно ядро и се случва взрив на свръхнова. Вече от тук нататък, след като стане тази грандиозна смърт на звездата, тя изхвърля много енергия от себе си, свети много силно, вижда се много по-далеч, отколкото по принцип. След това, каквото и могло, излязло и от тук нататък звездата има три изхода, по които може да тръгне. Три пътя след края на живота си. Преди само да ги кажа, понеже ще забравя, да напомня, да кажа какво се случва по време на свръхнова, взрива на свръхнова. Ами тогава толкова много енергия се отделя от звездата, че дори започват да се синтезират и елементи, които са с по-висок номер от този на желязото. Тоест, синтезират се такива елементи, при които ядрената реакция губи енергия, т.е. поглъща енергия, вместо да дава. Тоест, това до някъде даже укротява самия взрив на звездата, но така и е единственият начин да се породят по-тежки елементи от тези на желязото. Тоест, всички елементи, които са се появили от водород до желязо, са благодарение на звездите и техния нормален етап от еволюцията им, а пък всички над желязото са благодарение на взривове на свръхнови звезди. Защо се казва между другото свръхнови? Защото хората, като са гледали небето, виждат няма звезда и на следващия ден има и затова се казва, че е нова. А пък вече дали е свръх хипернова, това е въпрос на класификация според това колко мощно е взрива. Много интересно, някой ден очакваме една сравнително близка до нас звезда на около 400 светлинни години, Бетелгайзе, която най-вероятно ще се взриви, може би по наше време, да се надяваме, може и да е след стотина години, може и да е сега, докато говоря, но ще бъде грандиозно събитие, ще свети по-силно, може би от Луната или поне колкото Луната при пълнолуние, ще имаме едва ли не две слънца в рамките на една-две седмици. Ще бъде доста интересно събитие, дано сме му свидетели. Така, какви са трите етапа, след това трите възможни, не етапа, ми по-скоро трите възможни изхода от живота на една звезда и от какво се определят те? Определят се от това колко е масивна звездата. Най-леките звезди, както нашето Слънце, след това ще станат бели джуджета. Белите джуджета продължават да светят много
слабо и много продължително време, без да има някакви грандиозни събития около тях. Те стават малки, все едно става само ядърцето на звездата, всичко останало, всичките външни обвивки са изхвърлени по време на зрива на свръхнова. И обикновено около бялото джи има мъглявина от прахоляци, газове и всякакви такива неща, които звездата избълва от себе си. По-тежките звезди, не съм много сигурен, просто не помня точно колко слънчеви маси, но мисля, че над 7, 8, 9, нещо е такова. Вие ще кажете, може да ни пишете в школото. Те се превръщат в неутронни звезди. Какво е неутронна звезда? Ами, при нея вече гравитацията е толкова силна, че нищо не може да удържи нито една ядрена реакция. И какво се получава, че всъщност всичките елементи, които има вътре, и всичките електрони и така нататък, понеже това нещо е застанало в плазма, има се и ядра, и електрони, които плуват. Всичките неща, всички отделни ядра, електрони и всякакви други частици се сливат и се образуват от тях неутрони. Защо? Ами защото това е доста стабилна частица и освен това, когато това е едно, се образува обратния процес на бета разпадането. Нали? При бета разпадането можеше да се образува от един неутрон да получим протон и електрон, ами може и обратното да стане при много силно натискане заради гравитацията, един протон да се слее с неутрона и да стане такъв бета-синтез, ако трябва да го кажем по някакъв начин. Неутронните звезди са изключително малки, но изключително масивни. Тоест, ако Слънцето вземе да стане неутронна звезда, то сигурно ще се смачка до размера на, да не знам, по-малко от Луната. Или даже, примерно, ако Земята можехме да я смачкаме до плътността на неутронна звезда, щеше да бъде колкото, какво казаха като сравнение, колкото някакво голямо гюле, нещо е такова, примерно, щеше да бъде. Тоест, това е нещо изключително плътно и даже е най-плътното нещо в Вселената, което ни е известно. За което имаме преки наблюдения. Вътре плътността е като плътността на ядрата. И то на най-плътните ядра. Неутронните звезди, характерно за тях е, че се въртят много бързо и имат магнитно поле, което също се върти. И затова се наричат пулсари. Причината... Не всичките. Причината да се въртят бързо е, че ние с вас не сме учили по механика, отпадна това нещо за въртящия момент, но по принцип нещо докато се върти, колкото повече маса има настрани, толкова повече енергия на въртене има. Но по-скоро има голяма инерция на въртене. Когато се събере масата около оста на въртене, подобно на там всички дават примери с фигуристките, нали, въртят се, е така и като се съберат ръцете, се завъртат много по-бързо. Защо? Защото инерцията им не е чак толкова голяма и то се преобразува, тая енергия се запазва и тя се преобразува в по-бързо въртене. Когато неутронните звезди с огромната си маса и първоначалното бавно въртене се свият навътре и станат много малки около оста си, те се завъртат много по-бързо. Така, и третия вариант, по който може да тръгне една звезда, се случва на най-масивните звезди. Над 10-на слънчеви маси, вие ще кажете точно колко в школото ще им пишете. Оттам се преобразуват, такива звезди стават се превръщат в черни дупки. Черните дупки са нещо, което дълго време не беше доказвано експериментално, или нямаше наистина доказателства за тях, но на теория беше абсолютно сигурно, че има такова нещо. Какво е доказателството, че имаме черни дупки в днешно време? Ами миналата година успяха да снимат черна дупка, а по-миналата година успяха да усетят гравитационни вълни от черна дупка. Какво представляват черните дупки? Ами това е толкова силно смачкване на гравитацията, че всъщност нищо не вирее там или поне ние не можем да видим какво вирее вътре. Защо? Защото гравитацията е толкова силна, че времепространството така се е изкривило, че се е самозатворило в себе си. И ние вътре не можем да погледнем, поне чрез нашето време, чрез нашето пространство, с нашата скорост на светлината, няма как да стигнем там. Ако нещо влезе отвъд
хоризонта на събитията на една черна дупка, то по никакъв начин не може да изпрати информация обратно, камо ли пък да излезе обратно. Защо? Защото трябва да се движи по-бързо от скоростта на светлината. И заради това се нарича черна дупка, защото всъщност толкова набързо и рязко се влиза навътре в нея, че реално нещата, които падат вътре, се движат по-бързо, нали, на теория, нали, бихме казали, че биха могли да се движат по-бързо от скоростта на светлината, т.е. не може да изпратим нищо от тях обратно. Все едно, самото време пространство се е затворило, все едно има дупка в Вселената или по-скоро едно топче в Вселената, което е изолирано от останалата част. Затова се нарича черна дупка. За тях може да говорим много и е много интересно между другото, но съжаление, поне в училище не се застъпва чак толкова. Някой друг път би ви поговорил още доста неща и разбира се, ви дам много линкове, които да гледате, ако сте любознателни в тази област. Иначе много звезди си имат планетарни системи, както нашата. Това е доказано чрез телескопа Кепнер и някои други наблюдения, които ви спомена как виждат сянката на планетата, а според спектъра на тази сянка, според спектъра на поглъщане, може да се разбере и от какво е съставена атмосферата на тази планета и така нататък. Мисля за Вселената накратко в отделно видео, защото не за всяко сега колко минути са минали, а знаете като стана 30, телефон ми прекъсва видеята и да не си прекъсвам мисълта по този начин. В съвсем кратко видео ще поговорим най-въобщено и за Вселената след малко. Така че, доскоро, до последното, наистина последното е път видео за тази година. Чао, чао!